за операта мюзикъл «Калас и Онасис» на Държавна опера Варна, с която ще се открие новогодишният музикален фестивал в НДК на 13 декември, ще говорим в следващите минути. Спектакълът е с номинация от Съюза на българските музикални и танцови дейци за кристална лира за тази година в категорията «Оперно изкуство и мюзикъл». Гост в студиото, диригентът-постановчик Страцимир Павлов. Добър вечер и добре дошъл. Добър вечер, благодаря. Откъде да започна? Не знам, варненската публика вече имаше възможност да гледа световната премиера на спектакъла в Летния театър. Няколко думи все пак за това, що за жанр е опера-мюзикъл. Опера-мюзикъл като жанр не бях го чувал преди това. Но понеже е мюзикъл, писан за една от най-големите оперни певици, оттам се налага в музикалната партитура да има и много намесена опера като жанр. Така че главната героиня в мюзикъла, когато е на сцена като Мария Калас, като Великата дива, тя пее оперно. Но когато е в живота, в песните си и в разговорите си с Онасис и с другите герои, тя пее мюзикълно. И оттам беше и много голямо предизвикателство да намерим подходящите певици и актриси, които да изпълнят тази роля. Кои бяха предизвикателствата от музиката, която написа Христос Папагеоргио? Предизвикателствата за мен като диригент, аранжор и оркестратор, защото аз някак си съвместих и трите функции, беше, че той заради богатият си опит, той е написал както оперна музика, мюзикълна музика, свинг музика, гръцка музика, фолклорна тяхна етно гръцка музика. И всичките тези неща са четани заедно и все пак да остане впечатление за една цялостно изградена музикална композиция. Това беше като че ли нещо, с което така повече трябваше да се сборя, но мисля, че крайният резултат е задоволителен. Винаги излизат някакви творчески предизвикателства пред вас. Същото си говорихме и за преди Цар Лъв. Така струва, да. Мисля, че винаги има все по-високи предизвикателства. Нека да чуем и няколко думи от композитора грък, който живее в Нью-Йорк, нали? Да. Is this the way I ought to feel? Well, talk in that last curtain call. Is everybody willing to listen? Or is there some know-it-all who waits for me to beg the fall? Each story. Историята на Калас и Онасис е динамична и изпълнена с много събития. Мюзикълът комбинира техните истории, той е не само музика, той е изкуство, мода и философия. Искам да подчертая, че много малко са оперните театри, които могат да правят музикално изкуство. Тук, във Варненската опера, всеки един от артистите, които участват, е прекрасен. В контекста на това, което казва композитора, как се пише, кое е по-специалното за вас като диригент-постановчик, как се пише опера национална, с национална характеристика, гръцка опера? Благодаря за този въпрос, прекрасен въпрос, защото ние малко изгубихме това нещо, което старите ни композитори от предишни поколения владееха още да напишат национална опера. Нещо, което да е хем разпознаваемо, хем да е по някакъв начин българско. И той го е постигнал много добре в неговата творба. Наистина през цялото време усещаш, че става въпрос за гърци, че музиката е написана от грък и въобще усеща се, но същевременно е и конвертируемо. Не е тясно да не може да бъде възприят от други националности. Наистина е един прекрасен пример за това какво трябва да правят и българските композитори в тази посока. Лесно ли се съчетават тематично толкова различни музики по своята характеристика? Същината на мюзикъла е много често тази, че имаш най-различни жанрови пиеси вътре в един, събрани в един мюзикъл. Но по този начин с етното, с твърдата класика, с поп-стилове, нали,
такова нещо, като че ли досега аз поне не бях работил. Да ни въведете и в обстановката с няколко думи за основните изпълнители в ролите на Калас и Онасис. Всички коментари са по посока на това, че те изключително много приличат, дори визуално, на реалните прототипи. Точно така. Много-много беше труден процеса с кастинга за ролите. В главната роля на Калас и в НДК и досега играе Ева Перчемлиева, която е феноменален музикант, актриса и певец. А у нас се изпълнява от Мариос Андрео, който е от Кипър. И той владее езика, дори лекия акцент, който има, също много допринася, за да се ролята някакси пълнокръвно да се възприеме ролята. Преди два дни дебютира и нашата солистка от Варненска опера Мария Павлова в ролята на Калас. Също един блестящ образ беше постигнат от нея. Поздравление и за това. Така че в момента имаме две невероятни певици, които играят Калас. Предлагам сега зрителите да чуят съвсем кратко по няколко думи от Ева Перчемлиева в ролята на Мария Калас, както разбрахте, и Мариос Андрео в ролята на Онасис. Аз винаги съм имала и така и физическа прилика с нея, с моите така беломорски гръцки корени. Мога да направя много паралели с моя собствен живот и това много ми помага да преживея образа и да го направя, може би, близо до това, което е било наистина. В вокално отношение тази партия е изключително сложна. Може би най-сложната, защото това все пак е мюзикъл опера. За да станеш нещо толкова строг и силен, това нямам го аз като личност. И трябваше много да вляза, да намеря, да чета, да пробвам много пъти, за да ми излиза тази агресив, което беше непрекъснато. What do you say? The bottom line is everybody has a bottom. What? Just name the price, just write the number and you'll have it all today. Do I do? Yes, I do. Just name the price, just tell me what it's gonna take and it's over me. Не е лесна, тя е две октави партия и гласа се смени непрекъснато. Не може да се пее непрекъснато на оперно пеене, нито на мюзикал, нито на по-класическо традиционално пеене, което има тия три стила у нас. Той вика много, гласа се прави на шум заради емоциите. Непрекъснато съм на тази емоционалност силна, която трябва непрекъснато да сменя гласа. Телевизионният център във Варна има много голяма изненада за зрителите на БНТ-2, но ще ви обявя в края на разговора, която касае пряко мюзикъла Калас и Онасис, реализиран със съдействието на Фонд Култура към Община Варна. Маестро, как са пресъздадени живота на двете основни, огромни фигури, толкова магнетични, Калас и Онасис? Следи ли се автентичната житейска линия? Абсолютно. Истината е, че историята е толкова богата от към важни световни личности и събития, че всъщност се наложи доста да съкретим оригиналната пиеса.
Някои образи, за съжаление, не можаха да влязат, въпреки че имаха и песни, и реплики да кажат. Принц Ремие, Уинстън Чърчил, нали, много важни хора за историята между двамата. Просто заради дължината на произведението трябваше да отпаднат. Но фокуса на историята в момента е почти изцяло върху техните взаимоотношения. Тяхната любов, той какъв мъж е бил, тя каква жена е била. Това, което ги е събирал, любовта, общия корен, любовта към Гърция, към детските им спомени. Много-много, наистина, всъщност има поколения варници и поколения от публиката, които знаят тази история много при сърце. Тя в едни години явно е била много-много популярна и може би имало книги, не съм сигурен. Но хората знаят историята и преживяват наистина много, все едно е актуална история за хора от съвремието. При всички разговори, които касаят сюжетно определена и често любовна история, авторите или участниците в спектакъла казват: не ни питайте как приключва спектакъла, за да е интересно. И все пак, трагично ли завършва спектакъл като една древногръцка трагедия? Ами да, във въпроса е скрит и отговора. В крайна сметка е гръцка пиеса и трагедия има. Има в исторически план. Има трагедия. Кавас е принудена да направи аборт, губи бебе. В крайна сметка е изоставена за следващата дива, която се появява в живота на Онасис, Джаки Кенеди, която пък губи своя съпруг, който е, както знаете, драматично разстрелян пред погледа на целия свят. И после в края на живота си те отново се срещат за кратко, за да си някакси да се помирят с съдбата, с живота, който са преживяли. Да, края не е, със сигурност е тъжен. Този спектакъл ли е най-голямото предизвикателство за вас за последните години работа? Тя не е никак малко. Ами като че ли да, защото чисто като количество труд, това цялото нещо от материалите на композитора, които получих, да се синтезира, да се види кое да остане музикално, кое не е нужно, нали, да се съкрати в рамките на нещо, което е актуално за съвременната публика да може да гледа. Защото съвременната публика с постоянно скъсяващото се внимание, което имат хората, все по-трудно седят на неща, които са по-дълги от 2 часа. Така че ние тази формула се опитваме да я постигнем, но това не е лесно. Просто наистина труда и времето, с което разполагах да оркестрирам цялата партитура, беше много кратко, за да го изкараме в Летен театър това лято. Но всичко мина прекрасно, с огромен успех. Както и в чужбина вече имаше премиера и в Тирана тази постановка, и хората там също много сърцато я възприеха. Как премина работата ви с режисьора? С режисьора ние сме вече, даже не смея да си припомня колко постановки имаме с маестро Бонев. Но това ни е със сигурност втората световна премиера, което е тук и отново. Аз всеки път, като заговорим за тази тема, изтъквам факта колко е смело това от ръководството на ТМПЦ Варна. Световна премиера означава почти тотален риск. Нали, много е лесно да вземеш заглавие като Котки, което знаеш, че 25 години пълни залите по целия свят. И е много трудно да инвестираш толкова труд и ресурс човешки в една пиеса, която в крайна сметка не знаеш как ще бъде възприета. Но ето, че мисля, че за втори път много-много с много правилен нюх беше усетен успеха на тази творба. Нека чуем няколко думи и от режисьора Петко Бонев. Che mu penna sua Sto zittai O Aristos
Накрая има три смърти, една след друга. Смъртта на Александър, смъртта на Еунасис и смъртта на Калас. Края е трагичен, но Калас отива в небесата при ангелите, пейки, излиза напред, хор на ангелите тържествуват. И тя си завършва спектакъла с песента Non mi ami più, не ме обичаш повече. Оставащата минута до края на разговора. Изключително ви благодарим, че гостувахте днес. Успех пожелаваме и изобщо не се съмняваме. 13 декември НДК откривате музикалният фестивал в София. Точно така. Точно така. Благодаря ви много за поканата. Албанско участие мисля, че има и там. Има. Даже мисля, че и на политическо ниво ще присъстват президентите на двете държави. Това е една нова колаборация отскоро с Националната опера на Албания в Тирана. Едни изключителни музиканти. Ще направя връзката и с днешния протест. Едни музиканти, които работят в много по-добри условия от нашите музиканти. Оценен е техният труд много по-добре от нашите музиканти. И съответно и качеството, като във всяко друго нещо на техния труд е, смея да твърдя, на много високо ниво.